Така, нека да започнем с нашата четвърта среща, в която ще обсъждаме самотата по духовния път. И доста тематично, аз съм сам в тази среща, но ще я проведем, за да изнесем информацията, която бих искал да споделя с вас, понеже наистина самотата е много важна част от духовния път. Понеже ако тръгнеш на някакво приключение, а пък то живота си е приключение, и ако не си поставиш някаква дестинация, ти си малко като един кораб, който е в морето и на където духне вятъра, ти натам ще отидеш. Така че, ако искаш да си целенасочен в твоя живот, ако искаш кораба ти да отиде примерно в Испания или в Аржентина или в Бразилия или там където искаш да отидеш, то трябва да си поставиш една цел, една дестинация, за да може твой кораб да се ориентира, моряците ти, т.е. твоите сетива, петте сетива, мозъкът ти, краката ти и с цялата ти енергия вътре в съществото ти да се ориентира към дадено пристанище, т.е. към даден конкретен живот и към човека, който ти искаш да бъдеш. Следователно е необходимо да бъдеш целенасочен с твоя живот и с усилията, които полагаш. Понеже има един етап, в който не сме целенасочени, това е едно подрастващия етап, примерно до 16, 17, 18, 19, 20, понякога до 30 години, нали, то се е в зависимост, всеки човек, опа, да, записвам, всеки човек му отнема различен период от време да се осъзнае, да израсне и това не означава, че някой е по-напред, друг по-назад, просто различни времеви интервали, в които хората се пробуждат и събуждат. И когато дойде етапа на пробуждане, ти тогава ставаш по-целенасочен с твоите усилия, с твоите намерения, с твоите мисли, с твоите чувства и малко се отделяш от негативната среда, в която може би си. Понеже пробуждането, какво означава духовно пробуждане? Това означава, че си бил заспал и е станало време да се пробудиш. И ако ти си заспал, то най-вероятно ти си бил в сфера, в отношения с хора, в среда, в която и те са били заспали, понеже всичко работи на принципа подобното се прилича с подобното. Така че ти ако си бил заспал, най-вероятно си бил с заспали хора. Или ако не си бил с заспали хора, то те са тласнали към, нали, пробуждането. Но пък тогава пък няма да чувстваш самота. Така че предполагам, че нали, пак зависи интензитета на твоето намерение, на твоето желание и на дестинацията, върха към който се стремиш. Понеже имаше една мъдрост, която казва, нали, че колкото по-нависоко искаш да отидеш, толкова по-вероятно е да вървиш сам, понеже на върха не сме виждали много големи градове, не сме виждали така огромни градове на върха на планината. Там виждаме малки колибки на хора, които алпинисти, които са посветили живота си да изкачат този връх. Докато повечето хора живеят в долините и там е нормално, понеже там си можеш да си отглеждаш така, има питателна храна, има си други хора, по-спокойно е, ни духа вятър, по-топло е. Докато на върха на планината повече духа, кислорода е по-така разреден, трябва да ти повече умения, издръжливост, търпение, воля, за да тръгнеш по пътя към изкачването на върха на планината. И то може би това е духовният път, да се изкачим на върха на нашето съзнание, на върха на съществуването. И за мен върха на съществуването е единението с Бога или просветлението, или да познаем себе си. Точно както сме казали в този канал, основното е да познаем себе си и да реализираме нашия най-висш потенциал в служба на другите хора, за да може да смъкнем рая тук на земята и, както е казано, да бъде твоята воля както на небето, така и на земята. Така че всички ние живеем в началото в долините, но някои хора получават тази визия. И пак имаше от Библията, че че без визия народът загива. Тоест, ако нямаш визия, ти си малко така в депресия, в апатия, понеже какво правиш като се събудиш? Нямаш визия. Пък допаминовата система работи и получаваш допамин, когато мозъкът ти вижда, че вървиш към и напредваш към осъществяването на някаква твоя цел, на някакъв твоя стремеж към това се казва, че удоволствието е във вървенето. Удоволствието е по пътя, а не в крайната дестинация, защото като стигнем крайната дестинация, ти получаваш някакво
удоволствие, така, пик на удоволствието, ама той трябва 1, 2, 3, 4, 5 дена и след това пак трябва да си поставиш нов връх, нова цел, за да може пак да чувстваш този допамин, който се споделя, който се активира от забелязването на твоя мозък, че вървиш към постигането на твоята цел. И точно идва време, в което хората, нали, им писни да живеят в долините и искат да поемат по приключението, по духовния път и получават тази визия от Бог, понеже ти като получиш някаква визия, някакво вдъхновение, някаква мечта, тя откъде идва? Тя тъй се появява просто и завземата целя и ти нямаш избор. В смисъл, то и Джордан Питърсън не говори откъде идва твой интерес, понеже ти имаш свободата да избираш дали да последваш своя интерес, дали да последваш този импулс, който си получи да отидеш до върха на планината, но ти не можеш да избираш дали да го имаш или да го нямаш, защото той идва и да завзема и ти казва отиди на върха на планината или бъди певец, бъди танцор, бъди най-добрия водопроводчик или там, каквото и да е. Идва някаква визия, идва някаква мечта в главата ти, посява я Бог, защото кой друг ще я посее, ако не Бог, защото тя се появява така, съвсем спонтанно. И Бог ти посажда тая визия, за да те тласни да те изкара от дома на майките и баща ти, да може да те тласни по приключението на живота. Да се изкачиш на върха на духовната планина на съществуването, т.е. да отидеш да се запознаеш с Бог индивидуално. И то точно това е мистицизма. И това е основното в дзен и в източните философии. Точно не е вярата в Бог, а личното преживяване и запознаване с Бог. Тоест да го запознаем, да се запознаем с Него, да го преживеем, да отхапим праската и да усетим вкусния и вкус. Тоест да усетим аромата на розата, а не само да четем в мъртвия учебник. И то заради това дзен не разчита на мъртви писания. Точно заради това основното е махаме всички мъртви писания и директно посочване в ума на човека. И то там е един скок. Така че за това ще си говорим. Нормално е като поемеш по това пътешествие да е самотно, понеже повечето хора, нали, са си в долината. И по пътя на това приключение към върха, защо да тръгнем по него? Защото ако не вървим по някое приключение, се чувстваме, особено като Бог ти е дал тази визия, ти ако не го поемеш, имаше една мъдрост, която казва, че... Момент само да я намеря. Моят най-голям страх в живота е да не реализирам пълния си потенциал. Всеки има избор да избира да бъде човекът на мечтите си или да бъде човекът, който съжалява за живота си. Ти какво избираш? Дали да останеш в долината при хората, при заспалите хора, така да ги наречем, не че са заспали, просто в долината, или искаш да поемеш по пътя към изкачването на планината, запознаването с Бог, реализирането на този потенциал, виждането на прекрасната гледка от върха на планината, понеже всеки, който е изкачал планина, знае каква невероятна гледка се разкрива пред тебе, когато стигнеш на върха и когато видиш цялата тази необятност, целият този разкош, цялото това великолепие. Но също така знаеш, че няма как да се озовеш случайно на върха на планината, понеже за там ти трябва преднамерени усилия, т.е. трябва да поемаш стъпка по стъпка да вървиш нагоре по планината, а това всичко изисква време, усилия, упоритост, несумемост, воля, за да вървиш по горното изкачване. И това е част от самотата, това е част от болката. Така че самотата, болката е нормална част от духовното пробуждане, понеже за да се качим догоре, ние първо, за да се качим до върха на планината, т.е. да познаем Бога, то малко или много трябва да се отделим от долината и това отделяне създава точно тази самота. И тази самота не е нещо лошо. Тя просто показва, че ти си тръгнал да вървиш по правилния път. Имаше една мъдрост на Дейвид Гогинс, който казва: нормално е да си самотен, нормално е да си нещастен, нормално е да си нещастен понякога, човече. Ти трябва да отидеш до истината първо. Кой си ти? Поеми отговорност. Кой си ти? Каква е истината за теб? Влез в тъмната стая и се научи. Може да ти отнеме месеци и години. Открий своята цел. Открий своята мисия. Открий този, който искаш да бъдеш в живота. Никой не знае мисията си, защото е твърде шумно около тях. И тогава, след като намериш мисията си, ти трябва да започнеш да планираш.
След това ти трябва да започнеш да действаш по плана. Тоест, когато получим нашата визия, ние първо трябва да отделим време да влезем в тъмната стая, за да получим тази визия, понеже ние, ако сме постоянно на кафета, ако сме постоянно на дискотеки, то е прекалено шумно около тебе и ти не можеш да получиш визията от Бог, да отидеш на планината, да отидеш да реализираш своя най-висш потенциал, понеже ти даже не си отделил време да осъзнаеш, че ти имаш най-висш потенциал, че ти имаш едно съкровище вътре в тебе, което ако не отделиш време да намериш ключа, а той ключа е вътре в теб, вътре в твоята истинска природа и в твоето истинско себе, но докато не отделиш време да влезеш в тази тъмна стая, да се запознаеш с самия себе си, то няма как да намериш ключа, за да отключиш съкровището, което се намира вътре в теб. Както беше казано, че съкровището на съкровищата е вътре в теб. Тоест, познай себе си. От човека познай себе си и ще познаеш боговете и Вселената. Но повечето хора търсят жълти стотинки в дискотеките, в ресторантите, в безсмислените разговори с другите и те го правят нали, няколко години, сумати животи по някой път, защото нали, всичко си е на етапи. Наистина всичко е на етапи. Аз даже сега забелязвам, осъзнах, че даже и самотата е на етапи. Даже и дори блаженството е на етапи. Аз даже бях заседнал на етапа в блаженството. Имаше една мъдрост. Аз съм я споделял в акцента в DAO в Instagram, в която се казва: краят на религията е началото на духовността. Краят на духовността е началото на реалността. Краят на реалността е началото на истинското блаженство. Когато и то си отиде, ние сме пристигнали. И аз осъзнах преди няколко дена, преди даже май една-две седмици осъзнах, че аз бях заседнал на блаженството. Известно време. Не знам, може би години, една-две години бях заседнал на блаженството. И чак сега осъзнах, нали, го трансцендирах, понеже нали, учителя ми, така, не Димов ми го посочи. И то не е само и той, в смисъл и той ми го посочи, но и небето ми прати изпитание, което ми показа, че има практика, затова нали, говорих последните сънзени. 29-ти сънзен слушай само светлината вътре в себе си, след това егото трябва да излезе, за да може духът да влезе в теб, след това как да постигнем директно просветление и след това вече споделих шамата и випасна медитация и сега тази неделя ще споделям в самотата, ще познаеш Бога в себе си. Понеже, както казахме, ако е много шумно около тебе, то няма как да чуеш Бог в себе си. Ти няма как да видиш визията, която той ти предлага, понеже постоянно ти си ориентиран навънка. Навънка към дискотеките, към жените, към момчетата, към парите, към славата, нали, към глупостите, към иллюзорното. Защото всичко това в деня на смъртта ти ще трябва да го оставиш със себе си и ще трябва да вземеш това, което си създал вътре в себе си. Така че, т.е. като вътрешни качества, като вътрешни качества, нали, мъдрост, любов, истина, упоритост, воля. И това са неща, които никой не може да ти отнеме. Нали, твоя начин на мислене, твоето съзнание, никой не може да ти го отнеме. Те могат да те поставят, примерно, Епиктет, който нали, е един от основоположниците на стоицизма. Той е бил роб, но той е бил роб и в същото време е бил император на света, понеже никой не е могъл да го подчини. В смисъл, той дори е бил роб, но в съзнанието си той е бил много по-свободен дори от императора. Имаше даже някаква история за един император, как чул за някакъв софийски мистик, че бил много, много щастлив. А пък императора, нали, той понеже като си император имаш супер много неща, които са ти на главата, нали, поданици, държавата трябва да управляваш, сумати проблеми и той искал да намери щастието, искал да познае блаженството, само че е много трудно, когато си в така гиротия, в такъв шум, да познаеш блаженството, да познаеш спокоя, да познаеш точно това разтваряне в битието, понеже имаш твърде много отговорности. И затова те отишли при него, за да го поискат, да го научи. И направо го видяли човека, че е чисто гол, че даже няма къща, няма кола, то тогава няма коли, няма дрехи, имало е само една пъничка, даже и пъничката май не е била негова. И те даже са ужасили, в смисъл, те са били потресени как така този човек нали, ще помага на императора да преживее блаженството. И казали какво. Сега вече не се сещам за историята, каква беше, но точно това показва, че нали, Исус беше казал, който не е готов да изгуби живота си, няма
да го спечели. И който иска да спечели живота си, ще го изгуби. Тоест, ти трябва да си готов да пуснеш това, което имаш, да пуснеш това външно имание, което имаш, за да познаеш това вътрешно богатство. И то заради това е нужно може би, да се лашкаме от едната крайност с другата крайност, за да може най-накрая да намерим баланса в центъра. Точно както Буда е станал просветлен. Той е бил син на царя, на едно царство в Северна Индия и е имал всичко в двореца, жени, иманията и прочее. И баща му е искал естествено да наследи царството. Само, че той е видял, че това не го удовлетворява, искал да намери смисъл в живота и баща му не му е дал да излезе от царството, понеже още като се е родил, са казали една пророкиня е пророкувала, че или ще стане велик крал, или ще стане духовен лидер. И баща му естествено иска да стане велик крал, за да може да развива царството, само че Буда, понеже е бил интелигентен и е забелязал проблема с страданието, и искал да го разреши този проблем. И там се разказва в историята, че е излязъл 3 пъти извън царството и на първото излизане е видял един стар човек след това, защото понеже баща му го е държал в един инкубатор, за да може да не се сблъска с истинския свят, за да може да си остане, за да може да бъде цар, за да може да не се запознава с страданието в света, за да може да не се запознае, да не види истинския свят все едно. И затова той излиза от царството, вижда стария човек, остава потресен, понеже до сега не се е срещал с старостта, пък това е малко или много страдание, да знаеш, че примерно един ден ще умреш. Аз като бях малък, се сещам, че имах един такъв период на много, постоянно не ревах сутринта, постоянно ревах като лягах, защото осъзнах, че един ден аз ще умра, моите родители ще умрат и това беше много голяма травма за мен. И това е травма за всички, понеже всеки трябва да мини през това осъзнаване и точно това се дава мъдрост, точно това се дава силата. Така че на първото излизане от царството той вижда, че той се запознава с старостта. На второто се запознава с болестта, а на третото се запознава с смъртта. И това го кара да се зададе дълбоките въпроси и след това излиза от царството, за да може да тръгне по пътя към просветлението и да види това, което не може да умре, което не може да се разруши, което е вечно, за да намери смисъла. Буквално е тръгнал да се скача по върха на планината, защото е бил в долината, само че там ти писва да стоиш в долината, защото едно и също се повтаря, алкохол, наркотици, казина, работа, едно и също се върти. И рано или късно всеки ще стигне до този етап, в който ще иска да излезе от долината, да излезе от своето царство, да излезе от дома на майка си, на баща си и да тръгне да следва Исус, да следва Христос, да следва Буда, да следва себе си, да следва Бога вътре в себе си, да следва визията, която е получил от Бога. И той тръгва, естествено, понеже е живял в удоволствие, от едната крайност, в прекомерно удоволствие, понеже е имал абсолютно всичко, видява, че това не го задоволява и след това е поел по пътя към крайната аскеза. Там, първо да лежиш, да не ядеш въобще, да ядеш първо само един банан дневно, да не пиеш, да лежиш на легла от игли, да се самоизмъчваш, да си дигнеш ръката първо и да не я сваляш. Супер много са измъчвали, за да може, защото идеята е, че ако основният проблем в живота е болката, то нека да влезем възможно най-много, най-надълбоко в болката, за да може да си калим умовете, да си калим тялото, за да може да елиминираме, да трансцендираме проблема с болката. И това е едно необходимо стъпало. Той го е правил колко 4 години или колко 7 години, не знам точно колко е правил, но е видял, че не води, няма резултати. И затова един ден, като се е седял на дървото Боди, се е решил да пусне тая крайност, защото той е бил в удоволствието, след това е бил в аскетизма, в отречението и след това е пуснал и двете крайности и накрая се е взел едно купичка ориз, за да се нахрани, понеже той не се е хранил и се е нахранил и след това медитирал и там получил просветление и осъзнал средния път. И аз сега пак го осъзнавам този среден път, понеже самотата пак е едно стъпало в духовния път, понеже ти като излезеш от долината и като тръгнеш да се скачаш на върха и като отидеш до този връх и то по пътя ще е самотно, понеже ако няма хора с тебе, нормално е да е самотно, но както казахме, това е нормална част от пътя. И просто ти трябва упоритост, смелост и да знаеш, че рано или късно, ако поддържаш този път, или ще дойдат непознати хора да вървят с тебе, ще ги срещнеш по пътя, понеже пътя си е път и постоянно има пътници. Така че просто трябва да продължаваш да вървиш.
и ще стигнеш върха. Но като стигнеш върха, примерно с блаженството, то върха не е предназначен да стоиш там, нали? Има си хора, които стоят там, но пак е един стадий, пак зацикляш. Така че по-скоро като стигнеш върха, ти получаваш съкровището, получаваш визията и след това слизаш надолу в планината, за да кажеш, за да съобщиш на хората величието на върха, да им покажеш това, което си научил, да им предадеш визията, това, което си видял, за да може и те да се докоснат до него и да върнеш съкровището, което се носи извляка от върха на планината и да го дадеш на хората в общността. И за да може общността да се развива. И това е един постоянен процес на развитие. И примерно като отиваш в залата, какво правиш? Ти там отиваш в залата и знаеш, че трябва да отидеш да страдаш, защото за да си развиеш бицепса, трябва да дигнеш примерно 5 кг, примерно ако не си толкова стабилен, тялото ти ако не е свикнало на тежести, 5 кг ще е тежко. И следователно мускулът ти ще изпитва страдание, ще изпитва болка. А ако искаш да продължиш да се развиваш, все едно да го направиш още по-стабилен, трябва да го дигнеш на 10 кг, след това на 15 кг, след това на 20 кг. И ако мускулът ти имаше его, ако можеш да мисли, той ще си мисли, какво става, аз тук вече от 5-6 месеца, постоянна болка, постоянно напрежение, постоянна самота, аз вървя ли по правилния път? Защото той е вътре затворен в неговото си пространство, в неговия пъзел и не вижда цялата картина. И това сме ние, като вървим по духовния път към върха, към планината, си викаме, това чувство на самота, дали вървя по правилния път, какво става, нали, защо изпитам тази самота, защо няма никой около мене, защото се развиваш. Нормално е да няма никой около тебе, защото ако имаше хора около тебе, нямаше да се развиваш толкова много. В смисъл, както примерно мускул, ако не дигаше килограми, нямаше да се развива. Ама точно тая болка, точно тая мускулна треска, която получаваш на физичен план, показва, че твоя мускул се развива, понеже късаш старата част от мускулатурата си, за да се изгради нова мускулатура, която е по-стабилна, по-разширена, по-яка, по-силна. И точно това чувство на самота разкъсва нашата стара идентичност, нашето его, за да може да се запознае с истинската си природа. Имаше една мъдрост. Сезонна самота и изолация е когато гасеницата получава крилата си. Помни това следващия път, когато се почувстваш самотен. Гасеницата няма как да получи крилата си, ако постоянно лети или постоянно си, нали, във външния свят. Тя трябва да се отдели, за да може да влезе в този процес на създаване на крилата си. Ама този процес е самотен процес, понеже трябва да се отдели време да се положат те основи, примерно, както дигат къщите, небостъргачите им, то тази самота символизира точно това копаене надолу към ада, за да може да имаш една солидна основа и там примерно семето. Имаше друга мъдрост, която казва: колкото по-мощен и автентичен е един ум, толкова повече той ще клони към религията на самотата. Този, който намира удоволствие в самотата, или е див звяр, или е бог. Самотата е такса, която трябва да платиш за известна доза разумност в ума си. Когато започнете да се подобрявате, самотата е цената, която плащате. Казват, че изпитанията се дават на човек според силите му, но на най-силните се дава самота. Това е привилегия на морално озрелите хора. Самотата плаши слабите, озлобява ги, изтощава ги, опустошава ги, унищожава ги. За силните самотата не е причина за депресия, нито трагедия. Тя е съзнателен избор, време и възможност за саморазвитие и себепознание. Зона на комфорт, начин на живот. Самотата е глътка чист въздух или по-точно място, където отиват да подишат. Самотата също така и качество на характера, способността да не изискваш и да не очакваш нищо от другите. Хората, които не се страхуват от самотата, не се страхуват от нищо друго. Да, имаше една друга мъдрост, която каза: понякога, когато си в тъмнина и мрак, ти си мислиш, че си бил погребан, но всъщност ти си бил посаден. Така че дай му малко време, продължи да поливаш с вода, с светлина твоите семена, твоите мисли, твоите чувства, твоите действия, за да можеш да се превърнеш след това в едно прекрасно цвете, в една прекрасна роза и да започнеш да излъчиш един божествен аромат около себе си. И след това ще привлечеш всички пчели, които си мечтал. Но ако не отделиш време да поливаш семената, да не подхранваш своята почва, да не подхранваш своя ум, своето съзнание, своите мисли, ако не
трансформираш своите негативни мисли в светли, благородни мисли, благородни чувства, благородни постъпки, ти ще си останеш в долината и ще си в една и съща сфера, в една и съща среда с едни и същи хора. Но ако искаш да преминеш към новото ниво, да изкачиш едно стъпало нагоре, за да изкачиш едно стъпало нагоре, какво трябва да направиш? Трябва да слезеш надолу все едно, защото за да отидеш на зала, ти какво трябва да направиш? Трябва да избереш да не отидеш на кафе. Следователно, за да отидеш на зала, за да се подобриш, ти трябва да приемеш самотата. Ти трябва да се отречеш от удоволствието, за да можеш да положиш дисциплина, която дисциплина да ти помогне след време да подобриш своето бъдеще, да подобриш настоящата си ситуация. Така че, даже за да скочиш, какво трябва да направиш? Трябва да клекнеш. Следователно, за да стигнем до небето, първо трябва да стигнем до ада. Той Карл Юнг имаше една мъдрост, че никое дърво не може да стигне до рая, ако корените му първо не стигнат до самия ад. И това е един основен принцип, че за да стигнем до небето, първо трябва да стигнем до ада. За да скочим, първо трябва да клекнем. За да се разширим, първо трябва да има свиване. За да станем силни, първо трябва да бъдем слаби. За да бъдем мъдри, първо трябва да бъдем невежи. За да познаем истината, първо трябва да видим, че сме невежи. Но това е адски болезнено и заради това хората избират да са на едно ниво, понеже развитието, скока, разширението, истината е супер болезнена и ти малко или много трябва да умреш, понеже ти трябва да умреш такъв, какъвто се познаваш в момента, за да стигнеш до върха. Понеже ако идентичността ти, съзнанието ти, умът ти, начинът на мислене, действията ти бяха способни да те докарат до върха на планината, да реализираш своя потенциал или до тази мечта, която искаш да осъществиш, то ти вече щеш да си го направил, ако беше човека, който можеш да го направи. Следователно, ти не си човекът, който може да стигне до върха на планината, не си човекът, който може да реализира визията, която имаш, не си човекът, който може да привлече тази най-добрият ти, жената на мечтите ти, мъжа на мечтите ти или живота на мечтите ти. Следователно, ти не си този човек в момента и трябва да положим дисциплина, упорит труд и саможертви, за да можеш да се превърнеш в този човек, за да можеш да реализираш живота на мечтите си. Но това означава, че трябва да спреш да летиш, да спреш да ходиш на кафета, за да можеш да отделиш време да си поливаш семената, за да може твоите крила след време, твой аромат да цъфне, твоята роза да цъфне, за да можеш да почнеш да привличаш. Но ако не отделиш време да положиш тези семена, да влезеш в тъмната стая, т.е. да се закопаеш, за да може след това да поникне, защото ако не посадим семето в мрака, в тъмнината, в самотата, няма как да очаква да поникне, защото ти първо не си го посадил. Така че самотата е един вид посаждане. Да се посадим, да се затворим в стаята, за да можеш да познаеш себе си. Понеже ти ако не си сам със себе си, как ще разбереш какви мисли имаш, какви вярвания имаш, какви негативни убеждения имаш, които те спират, как ще познаеш какви ограничения те спират да се превърнеш в своята най-добра версия. И аз, примерно, моето духовно пътуване така се случи. Аз бях в огромна болка и самота. И то даже все още по някакъв път периодично попадам в такива етапи на самота. Но осъзнавам, че това може би вече е етап, който е време да трансцендирам, т.е. да превъзмогна, да го разреша напълно. Все едно да вляза, да отида при селото, да вляза в долината, понеже бях вече 10 години. Не 10 години, но от 5 години може би съм. От 10 години започнах моето пътешествие, духовно пътешествие, но от 5 години съм изцяло посветен на това, откакто създах страницата Събрана мъдрост. И от тогава буквално не елиминирах, но се отказах от всички едноземни удоволствия, от излизане, от почивки и само чета, уча се, споделям и развивам се, за да мога да изградя точно тази стабилна основа, която да позволи да дигна етажа ми, небостъргача ми да стигна до 100-ния етаж, понеже аз искам да стигна до 100-ния етаж, но за да стигна до 100-ния етаж, трябва да копаят доста надълбоко, за да може да има една солидна основа, която да издържи този 100-ен етаж, защото ако дойде вятър, ако дойде някаква градушка, ако дойде някаква вихрушка, ще падна и няма да имам точно тази стабилна основа. И точно това същия принцип е едно на бамбука. Се казва, че един бамбук, сега не знам колко е достоверно, но то е символична тази история, не е приемете буквално, че бамбука като го посадиш 6-7 години няма абсолютно никакво развитие и ако не си търпелив, ако почнеш да се притесняваш, ако егото ти се чуди, искам да виждам резултати, какво става, ако нямаш търпение, нямаш смирение, нямаш вяра в процеса,
Еми, ти на петата година, нали, даже някои хора на първата, втората, трета година се отказват, даже някои хора на първия месец се отказват. С едно, ако учиш на зала и след една седмица нямаш резултати, еми, глупаво е да очакваш, че примерно имаш, да имаш корем и за един месец да махнеш този корем. Еми, то ако имаш корем, трябва поне една година примерно да тренираш така упорито, за да придобиш 6 почки. Нали, ако нямаш корем, ако си нали, така по-слабичък, ще трябва примерно 6 месеца. И в зависимост колко горе искаш да отидеш, толкова надолу трябва да копаеш. В зависимост колко долу си, колко си едно дебел си, или колко тъп си, колко беден си, толкова повече усилия трябва да положиш, за да изравниш, за да балансираш, за да отидеш на равно пропорционалното ниво, на което искаш да отидеш. Така че а, аз знаех, че искам да отида на върха на планината, т.е. да бъда съвършен, както е съвършен моят небесен отец. И знаех, че трябва да копая доста надълбоко и затова бях готов да приема тази саможертва и да си сведа главата и 5 години, примерно да бачкам супер яко и да се лишавам, за да мога да придобия необходимите качества, умения, знания, за да мога да след това бамбука да ми помогне, например, на 6-та година или на 7-та година, когато и да възникне. Аз сега нямам контрол на това нещо, май кой съм аз, че да имам контрол? Никой не съм аз. Аз просто от мен се изискат правилните действия, правилните мисли, правилните чувства, а пък от Бог е наградата. Така че точно това е като посадиш бамбука, дай му време и или на 6-та, 7-та, 8-та, 9-та година, той неизбежно ще изригне и за една-две седмици той расте с колко 10 метра примерно. И нали, въпросът е кога расте бамбука. Дали през тези една-две седмици, в които е пораснал с 10 метра, или през всички тези 5-6-7 години, в които е нямал абсолютно никакъв резултат. Той е бил в мрака, бил е в самотата, бил е в болката и се е чудил какво да прави. Нали, ако имаше его, ако имаше ум, ще зачуи във всяко правя. Дали върви по правилния път. Вървиш по правилния път, просто му дай време. И имай търпение. Вярвай в процеса, вярвай в Бог, защото щом ти е дал тази визия, значи може щом ти е дал тази визия, значи че ти е дал и способността да я реализираш и да я въплотиш в материята. Дейвид Гогинс имаше една мъдрост. Започнеш ли да се поставяш в гадни ситуации, ти ще намериш себе си. Това е единственият начин да намериш себе си. Защото единственият начин да имаш роза е да купиш едно семе и да го посадиш в земята, в мрака, за да и след това да го поливаш, да има правилно необходимите условия, за да може семето да покълне, да има светлина, да има топлина, да има вода, за да може да покълне и да му дадеш. Основното е да му дадеш време. Наистина, ние някак си забравяме тайната съставка на целия успех. А тайната съставка е времето. Имаш така, пак една мъдрост, че за да бъдеш успешен са ти необходими примерно 5 съставки. И ти си изградил 4 съставки. Примерно ти си имаш дисциплината. Не се отказваш, упорит си, правилните усилия даваш, имаш знанията, имаш уменията, имаш качествата и се чудиш, че нямаш успех. Еми, защото забравяш последната съставка, която е време. Дай му време. И все едно, за да има химическа реакция, са ти необходими примерно 5 съставки. И ти ако имаш 4, еми няма как да се получи тази химическа съставка, примерно да се превърнеш в злато нещо. На теб ти трябва и пета съставка, за да може всички тези 5 съставки да се смесят заедно, за да може да се трансформира в нали, новия елемент, който искаш да създадеш, новия човек, който искаш да бъдеш. Така че дай му време и всичко ще поникне, ще получиш аромата, ще цъфнеш, птичките ще дойдат и ще преживееш нали, блаженството на целия всемир. Но е важно да не зацикляш на върха, да не зацикляш в блаженството, да не зацикляш в самотата. И аз например осъзнах, че може би бях зациклил в самотата, понеже самотата съм видял колко много ми дава. Учителя Петър Дънов, имаше една мъдрост, която казва: ти, който се стремиш към светлината, чуй думите на мъдростта. Искаш ли да усвоиш божествената мъдрост и тайните на живата природа, казвам ти, няма друг път, освен страданието. И аз исках наистина да овладея божествената мъдрост и тайните на живата природа, но за това наистина няма друг път, освен страданието. И понеже страданието е точно като килограми в залата. И няма как да искаш да имаш едно стабилно тяло, стабилно физическо тяло, ако не си готов да търпиш на тежките килограми, на самотата, на изолациите, на изпитите. И аз през последната седмица имаше 2 дни, в които направо бях в ужасна самота и се чуих какво да правя.
Първия път си казах, нали, се чуих какво да правя, се едно ума ми, егото ми почна да се чуди в сега дали да звъна на някой, дали да отида някъде, ама си казах, не брат, сега е да медитираш, за да можеш едно да се справиш с това нещо, защото тръгна да бягам се едно към външния свят. Ама ти като си в такова състояние, ти въобще не искаш да медитираш, понеже егото ти има това изкривяване, че като си нещастен, ти искаш да поддържаш своето нещастие, своето страдание, понеже ако седнеш да медитираш, това веднага ще го би. Не веднага, зависимо от твоята практика. Защото като седнеш да медитираш, основното е, както сме казали в третата среща, да влезем в настоящето и да се запознаем със своята истинска природа. А като влезеш в настоящето, егото умира, понеже егото може да съществува само в бъдещето или в миналото. То съществува само в мисълта, само в паметта. Настоящето убива ума. Така че то вече знае, че ако седна да медитирам, трябва да го убия. И затова искаш да отида навънка към периферията, за да може да се съществува в периферията, понеже центъра го убива. Ошо имаше една много велика мъдрост, може да я споделя, понеже усещам, че е така ключов момент за споделяне. Момент съм. Медитацията е начин да влезеш в контакт със своята самота, да се изправиш лице в лице с собствената си самота. Вместо да бягаш от нея, да се потопиш дълбоко в нея и да видиш какво точно представлява. И тогава ще останете изненадани. Ако проникнете в своята самота, ще бъдете изненадани. В самия и център въобще не е самотно. Там обитава уединение, което е напълно различно явление. И днес осъзнах уединение. Това какво означава? Един е ние. Единия сме ние. В уединението ние отиваме единия и се превръщаме в ние. Ние се превръща в едното. В уединението ние ставаме в едно с целия всемир. Лао Цзъ беше казал, че момент. Човекът мрази самотата, мъдрият обаче я използва. Приветства уединението. Един е ние. Приветства уединението, осъзнал, че се е слял с всемира. И това е точно разтваряне на егото, разтваряне на тая самота. И в самотата точно мога да разтвориш този, който страда и ти да станеш в едно с Вселената. И точно там се получава велик оргазъм, самади му казват, в който субекта и обекта се сливат. И това е Евереста на съзнанието, това е Евереста на съществуването и го пожелавам на всеки един от вас да го преживее, да стигне до върха на тази духовна планина, на това духовно приключение, понеже там е съкровището на съкровището. Наистина няма физическия свят не може да ви даде по-голям оргазъм от това нещо. Наистина не може да ви даде даже физическия оргазъм, който го нали, съпреживяваме, когато слеем нали, мъжа и жената, е мимолетен. Той е една-две секунди и след това изчезва. Докато това нещо е 1000 пъти по-силно от оргазъм с индивида и индивидуалността и всемира. Това сливане е милион пъти по-блажено, понеже нямам думи да го опиша. Той е самади, те му казват. И наистина просто няма думи да се опише. Затова ви го пожелавам. Затова е важно ние да отхапим ябълката, да отхапим прасковата и да усетим това сливане, това разтваряне, понеже е блаженство. И ти когато го изпиташ това нещо, ти тогава се получава една трансформация на цялото твое съзнание. И точно това е нали, основното в тези източни учения и тези неща, които ви споделям, да осъществим трансформация в нашето съзнание. Т.е. да преодолеем илюзията на егото и да преодолеем тая илюзия, че ние сме отделни от Вселената. Тоест заради това е самотата. Самотата идва, понеже ти си мислиш, че си отделен, че си сам, самичък срещу една необятна вселена, срещу някакви чужди хора и ти си сам и никой няма кой да те разбере. Но това е една илюзия на егото, на невежеството. И точно тук нали, се стремим да я разтворим, да я разрешим, да я видим директно, понеже като я видим директно, тя се изгаря, тя изчезва. Самото виждане е изпаряване, изгаряне на илюзията. Така че ако проникнете в своята самота, ще бъдете изненадани. В самия и център въобще не е самотно. Там обитава уединението, което е напълно различно явление. Периферията се състои от самота, а центърът се състои от уединение. Периферията се състои от самотност, а центъра от усамотение. И веднъж, щом сте узнали своето прекрасно уединение, ще бъдете тотално различен човек. Вие никога няма да се чувствате самотни. Дори в планините или в пустинята, където ще бъдете абсолютно сами, няма да се чувствате самотни, защото във вашето уединение ще узнаете, че Бог е с вас. Във вашето уединение така дълбоко сте вкоренени в Бог, че кой се интересува дали има някой друг отвън или не. Вие се чувствате така пълни,
Вие се чувствате така пълни вътрешно, така богати вътрешно. Сега сте самотни дори в тълпата. А аз ви казвам, че ако познаете своето уединение, дори в самотата си няма да бъдете самотни. Тогава започвате да преливате като фонтан. От това уединение се появява аромата на любовта. И от това уединение се появява създанието. Защото от това уединение започва да се лее Бог. Вие се превръщате в кух бамбук. Той започва да пее, но песента е винаги негова. Една друга мъдрост. Какво е страданието? Какво е самотата? Страдание е, когато имаш някои представи, които не съответстват на истината. Тогава има страдание. Например, че си мислиш, че камъните са храна и ги ядеш. Например, че си мислиш, че си едно его, което е самотно в Вселената и което е само и няма кой на кой да говори, няма с кой да се свърже. И това ти причинява страдание. Това са едни камъни, които ядеш. После страдаш, получаваш силни стомашни болки. Но ако храната е истинска, тогава не страдаш. Тогава си удовлетворен. Когато си в истината ти не ядеш камъни и следователно не страдаш. Когато си в истината ти ядеш краставици, домати, картофи и няма такива киселини, зъбите ти не са чупят и ти не изпитваш страдание. Ти си в хармония. Тоест, страданието се създава от представи, които не вървят заедно с реалността. Блаженството се създава, когато имаш представи, които вървят заедно с реалността. Блаженството е съгласуваност между теб и истината. Страданието е разделено на две. Несъгласие между теб и истината. Когато не се движиш с истината, ти си в ада. Когато се движиш с истината, ти си в рая. Това е всичко. И това е цялото нещо, което трябва да бъде разбрано. Това е велико. Тоест, когато се движим с истината, когато сме в едно с истината, няма как да има страдание. Има страдание, има самота, само когато имаме някакви грешни представи, когато ядем камъни и те ни причинят страдание, понеже ни чупят зъбите. Просто престани да ядеш камъните, престани да се въвличаш в тези негативни мисли, в тези въображаеми сценарии, които си представяш, в това невежество, което си мислиш, че ти си отделен от Вселената, че ти си това малко изолирано его, което трябва да се бори с външния свят, понеже той е неразумен, понеже той е така някаква, те нали са му казали от 19 век, философията на 19 век е, че хората са произлязли съвсем случайно в Вселената. Ама няма как да сме произлязли случайно, с едно да кажеш, че ябълката излиза случайно от дървото. Няма как. Щом ябълката излиза от дървото, това означава, че дървото ябълкува. А щом ние произлизаме от Вселената, това означава, че нашата Вселена човекува. Следователно, че Вселената е нашата майка. Бог е нашия баща. И те са създали хората, те са създали човека. И затова ние сме плод, ние сме ябълката на Вселената. Тоест, ние сме ябълката на дървото на Вселената. Така че няма как ние да сме интелигентни, а Вселената да е неинтелигентна. Няма как ние да изпитаме любов и всички тези ценности, принципи, цялата тази хармония вътре в нас. Няма как да съществува вътре в нас, ако също така няма хармония и вън от нас. Така че ние трябва да следим нашата вътрешна природа с външната природа. И точно това сливане на тези две природи, то е една природа, само че ума ги разделя на две природи. И заради това има страдание. Понеже когато има две, има страдание. Когато има едно, има блаженство. Когато се движиш с истината, ти си в рая. Когато не се движиш в истината, ти си в ада. Блаженството е съгласуваност между теб и истината. Страданието е разделено на две. Несъгласие между теб и истината. Страданието се създава от представите, които не вървят заедно с реалността. Блаженството се създава, когато имаш представи, които вървят заедно с реалността. И даже според мен по-точно е, че блаженството се създава, когато нямаш абсолютно никакви представи. Когато си в неума, когато си пуст, когато си в празнотата, когато небето е кристално ясно и няма никакви облаци. И тогава, какво става? Слънцето пече, денят е прекрасен, птичките пеят и ти усещаш топлината, живота, защото няма облаци в ума ти, няма мисли в ума ти, няма представи, няма ограничаващи убеждения. И ти си пуст, ти си празен, ти си необятен като целия безкрай. И целият безкрай се изразява вътре в тебе. Но заради това трябва да си готов да изпразниш ума си. Трябва да си готов да изпразниш стаята си. Понеже ако искаш да направиш ремонт, да освежиш стаята си, какво правиш? Трябва да си готов да се разделиш с това, което е вътре в стаята ти. Понеже ако не си готов да се разделиш с стария диван, с стария телевизор, няма как новия телевизор и новия диван да дойдат. Следователно, трябва да си готов да вземеш стария си диван и да го хвърлиш на букука.
Но и това приключение, все едно, ако няма кой, естествено, трябва да, и ако някой да ти помогне, понеже не всеки има все едно приятели или на външната среда не е толкова благоприятна. То заради това трябва да имаме добри чувства, добри действия, добри мисли, понеже всички наши мисли, чувства, действия, това е закон на кармата. Това е каквото посееш, това ще поженеш. И всичко, което жениш в момента е резултат на това, което си посял в настоящия си живот или в миналите ти животи, защото ние сме безгранични духове. Има една енергия на навика, му казват, енергия на твоите мисли и действия, чувства и действия, които си преживял. И докато не се балансира, докато не се изчисти цялата тази енергия, която е създадена от теб, т.е. от твоите действия, няма как да преминеш към следващото ниво. Т.е. да преминем отвъд човешкото съществуване и да отидем в другите сфери, другия клас на развитие в съзнателната еволюция в Вселената. Но самотата е едно голямо стъпало, което трябва да сме готови, понеже за да тръгнеш по приключението към върха, да се запознаеш с Бога, да се хвърлиш стария диван, трябва да си готов на малко страдание, защото няма как да хвърлиш стария си диван, ако не си готов да го поемеш на гърба си, точно както Христос, Исус е поел кръста на гърба си, въпреки че е бил съвършен, въпреки че дори не е заслужавал да го разпънат, понеже е помагал на всички, изпълнява волята Божия, но въпреки това хората са го разпънали. Но той какво е направил? Той не се е озлобил, той не се е отказал, понеже ако беше направил, ще да се провали в изпита и ще да се огъни. Но те са го разпънали, той какво е казал? Отче, прости им тяхното невежество. Или нещо от този сорт беше казал, не се сещам точно какво, но точно, прости им тяхното невежество. Понеже като те наранят, ти им желаеш любов. Ти им прощаваш, даже ти прощаваш вместо тях. И точно това прави огромна стъпка в твоята еволюция, в твоята съзнателна еволюция. И точно тогава небето те забелязва и твоето име ще бъде записано на небето, понеже ти се превръщаш в живо божествено проявление тук на земята и помагаш на Божието царство да се материализира с теб, да се материализира чрез теб, чрез своите мисли, чувства, действия, постъпки. И когато си готов да си хвърлиш стария диван, стария телевизор, небето ще ти предостави нов диван, нов телевизор, нови мисли, нови приятели, нова жена, нова къща, нов живот, понеже ти си бил готов да се освободиш от старото. И като си готов да се освободиш от старото, понеже Вселената не търпи пустота, постоянно иска да запълва и то постоянно заради това има толкова голямо разнообразие, понеже разнообразието създава живота. Така че тази тема е необятна и една мъдрост. Тъй като мислите, че имате ум и тяло, вие изпитвате чувство за самота. Но това е само една илюзия. Понеже кой изпитва чувство за самота? И аз като ви казах, че на 2 пъти бях супер самотен, това е точно защото си влязах прекалено много в ума и си мислих, че няма с кой да говоря, понеже аз ви го говоря тези неща, но все още аз не съм, аз ви го говоря, понеже имам допир до тази информация, до това познание, опитвам се аз го живея, но все пак има такава енергия на навика, която все още не съм изчистил, понеже то са като едни подводни течения, те му казват самскари. И ти естествено можеш да го зърнеш това нещо, може да получиш кеншо, но докато не го стабилизираш изцяло, докато не си изчистил всички тия самскари, тия подводни течения на подводни с едно енергии на егото, понеже то се активира, понеже като се случи дадена ситуация, примерно ако някой дойде и те обиди или направи нещо, то е енергията на навика ти, понеже ти сумата животи си реагирал спонтанно, спонтанно смисъл автоматично в негативност. И то е станало част от твоята природа. И точно процес на прочистване, когато се случи нещо такова и когато си тренира твоята осъзнатост, като се случи това нещо, да забележиш как си реагирал примерно и след това, точно това е забелязване на семето, което се е активирал и след това твоята осъзнатост, твоето виждане го изпарява. И по този начин ти чистиш тези негативни семена на егото и след това, с даден период на чистене, ти се превръщаш в чистота, че се превръщаш в самото слънце, в духовното слънце, ти се превръщаш в върха на планината, да, ставаш чист, ставаш божествен човек. Но това е един процес и за да се случи това, самотата е, както казахме, голяма, неизбежна част от пътя, понеже всички тези знания, всички тези неща, които ви споделям, цялата тази мъдрост е последните 2 принципа, един принцип на самотата споделих в Телеграм,
И точно беше в този ден, в който бях супер самотен, дето ви казах, че седнах да медитирам. И точно бях супер самотен, не знаех какво да правя. Седнах да медитирам, въпреки че не исках, понеже се накарах да се да направя. И на 10-та минута, даже по-рано, разтворих нали, се на тази самота и получих като откровение точно този принцип на изпита. И може да го видите тук в Телеграм. Принцип на изпита, точно да видим дали си този човек, за който се представяш. А пък преди това, след това даже, пак получих един ден, беше супер самотно и ви споделих, пак има тази снимка с Гларуса. Този, дето съм написал, че осъзнах глупостта на ума, защото аз буквално се събудих сутринта и бях в блаженство, но ума ми изтегли старите програми от снощи, понеже миналата вечер се чувствах самотен и понеже не го изчистих като замърсяване, след това го пренесех на другия ден и тази самота след това се разрасна в притеснение, в тревога, в мисли, че все едно не вървя по правилния път, че съм се провалил, че еди си коси и то си ги навързва, понеже то са като едни пухове. И естествено, ако почнеш да храниш един плъх, то ще дойде и друг плъх. Той ще дойде после още един друг плъх. И ти ги храниш с сирене с едно. Твоето сиренето, какво представлява? Сиренето е твоето внимание. И ти храниш плъховете с сиренето, т.е. ти храниш негативните мисли с твоето внимание, с твоето съзнание, с твоята сила и те се разрастват. Понеже не си овладява твоето съзнание, понеже нямаш сила на концентрацията. Това е първата стъпка в първата цел на дзадзен медитацията, която сме говорили. Трета среща може да го изгледате, също така в YouTube имаме въведение в медитацията и как да практикуваме шамата и випасна медитация. Може да ги изгледате. Ако имате допълнителни въпроси, винаги може да им пишете, да се свържете с мене, за да ви дам насоки, за да ви дам обратна връзка. Така че аз съм винаги наличен. И точно това е първата цел на дзадзен медитацията, да тренираме нашата концентрация, за да може да спрем да храним тези плъхове. Втората цел на дзадзен медитацията е да получим сатори, т.е. да реализираме нашата истинска природа, да познаем нашето истинско себе, да познаем истината. И третата стъпка е да актуализираме това просветление, това съвършенство тук на земята. Това е третата стъпка, т.е. да сведем, да смъкнем рая тук на земята и ние да въплащаме съвършенството на нашия небесен отец, но това е супер трудно. Но не е лесно, в смисъл, че ако искаш да си шампион в състезанието по бодибилдинг, ти трябва да се свикнал да дигаш супер много тежести. Ти трябва да си дигнал много повече тежести от всички твои противници. Да си бил на стриктен режим, стриктна диета, да си тренирал по 2, 3, 4, 5 пъти на ден с много повече килограми от другите хора, понеже колкото повече килограми дигаш, толкова повече ти тренираш мускула си. А ако искаш да бъдеш съвършен или ако искаш да реализираш нали, това единение, да стигнеш до блаженството, да преживееш блаженството, толкова повече трябва да си готов да учиш да умираш, даже по-точно, защото имаше една мъдрост в Дао, че човекът на Дао всеки ден се освобождава от нещо, а пък ученият човек всеки ден трупа по нещо. Но за да преживееш блаженството, както казахме, ние по-скоро трябва да освобождаваме нашата стая, за да може да я изчистим, за да може да е чиста, за да може да е бистра, за да може да е ясна, за да може нашия ум да е ясен, както казахме, небето да няма никакви облаци. И в това свободно, чисто небе, слънцето пече, слънцето дегре и ти получаваш директна връзка с слънцето, с Бога. Тоест, по-скоро трябва да се изпразним от всички, целият нашия буклук, който сме създавали, трупали и този живот, и на миналите животи. Трябва да сме готови да го изчистим всички тези негативни семена, за да може да актуализираме саторито в всекидневния живот, т.е. да актуализираме нашето просветление, т.е. да се справим всички с цялата негативност и да живеем в светлина, да живеем в блаженство, да живеем в мир, да живеем в спокой. Но с всичко това, както казахме, самотата, тежестите, трябва да свикнем да ги дигаме, за да може да тренираме не само нашето физическо тяло, но и нашето духовно тяло. Никола Тесла беше казал: умът е по-остър и изолиран в самотата и непрекъснатото уединение. Не е необходима голяма лаборатория, в която да се мисли. Първоначално процъфтява в уединение, без външни влияния, които да въздействат, за да осекатят творческия ум. Бъдете сами. Това е тайната на изобретението. Бъдете сами. Тогава се раждат идеите. Ето защо много от земните чудеса са възникнали в скромна обстановка. И сега при нас съм сам и си говоря сам на себе си. Защото не дойде никой на този лайф за духовната самота. Но това не ме спря, понеже аз ще си го и действам това нещо и няма какво да ме спре. Честно, освен мен, освен ума ми, няма какво да ме спре, освен моето его. Но
То е една постоянна битка. Все едно. Даже няма битка, защото ти се бориш с невежеството си. Но когато осъзнатостта е включена, когато е яснота, тя разтваря всички тези облаци. Имаше Майк Тайсън, имаше една мъдрост. Каквото и да се страхувам да направя, аз го правя. Всичко, от което се страхувам, аз се изправям пред него. И това е моята идентичност. И мен ме беше страх да споделя, да провеждам се едно. Не страх и страх притеснение да проведа този лайф, понеже ума си иска да си е в комфортната зона, но имаше една друга мъдрост. Момент само. Истинското величие винаги се развива. Истинското величие винаги се развива. То никога не стои на едно и също място. Ти никога няма да стигнеш до величието, освен ако зоната ти на комфорт не е предизвикана. М. Ако искаш да създадеш нещо стойностно в живота си, дори, дори и да е с другите хора, ти трябва да можеш да бъдеш сам със самия себе си, за известен период от време, да се разхождаш със самия себе си, да бъдеш със самия себе си и след това да се върнеш сред общността и да споделиш това, което си научил или да им покажеш това, което си спечелил, докато ти си бил на това приключение. И точно това е точно този архетип на героя, в стиля на пръстените на Фродо. Те са в нали, общността си, в селото си, но се появява някакъв злодей, някакво препятствие, някакво изпитание и т.е. Бог се едно ги вика. Бог ги вика на приключението. И те трябва да излязат от удобството си и те трябва да поемат по пътя към приключението, към борбата, към изпитанията, за да могат да реализират своя потенциал, да върнат хармонията, да върнат равновесието. Понеже ти получи тая визия, то духовен повик вътре в тебе, като импулс пратен ти от Бог, да реализираш своя потенциал, да познаеш себе си, да се прениш в човека на мечтата си, то малко нарушава равновесието, понеже ти почваш да осъзнаваш, като си примерно на кафе и водиш някакви безмислени разговори, че не заради това те е създал Бог. Не заради това си дошъл тук на този свят да пиеш алкохол, да взимаш наркотици, да си говориш някакви глупости. Ти си дошъл да въплатиш съвършенството. Ти си дошъл за да видиш на какво си способен. Но, и точно това е това повик. И ако се опиташ да го потушиш с алкохол, с наркотици, ти ще живееш един нещастен живот и когато станеш на 50, 60, 70 години, ще осъзнаеш, че си пропилял целият този безграничен потенциал, който Бог е заложил вътре в тебе. Така че сега е времето да го промениш. Джим Ром имаше една мъдрост, че след 10 години ти със сигурност ще пристигнеш. Въпросът е къде? И след 20 години ти със сигурност ще се превърнеш в даден човек. Въпросът е в какъв. И разбира се, може да видим навиците ти в момента какви са. И ако видя твоите навици, мога да ти кажа къде ще бъдеш след 5 години. Особено ако нямаш съзнателността да ги промениш. Ако нямаш силата, смелостта да ги промениш и да изгориш това, което не ти служи в момента. Имаш една друга мъдрост, която казва: не се страхувай от огъня на истината, понеже този огън ще изгори само мъртвите дърва и ще те направи свободен. Но повечето хора са едни мъртви дърва, едни стари дивани, стари телевизори и ги е страх да ги изхвърлят, понеже това е всичко, което познават. Но ти не си този стар телевизор, ти не си този стар диван, ти не си тази стара самоличност, ти не си този грешен начин на мислене, ти не си болката си, ти не си страданието си, ти не си самотата си, ти не си всички тези ограничаващи убеждения и вярвания, които си въртиш в главата си. Ти си много повече, но докато не отделиш време да влезеш в тази тъмна стая, няма как да се запознаеш с нея. Защото ти трябва да се справиш пред дракона на самотата, за да можеш да го превъзмогнеш, да можеш да го убиеш, все едно, да можеш да го трансцендираш този дракон, за да извлечеш съкровището, което е под него, което е зад него. Защото до всяко съкровище има дракон, има злодей, който трябва да се изправим пред него. И колкото по-голям е дракона на самотата, на препятствието, на бариерата, на трудностите, на килограмите, толкова голямо съкровище, толкова по-голям медал, толкова по-златен медал, толкова по-големи диаманти ще извлечеш, ако успееш да го елиминираш, ако успееш да го превъзмогнеш. А ти можеш да го направиш и ще го направиш, когато повярваш вътре в себе си, когато повярваш в себе си, когато повярваш в Бог и че Той никога няма да ти даде нещо, което ти да не можеш да реализираш. Понеже Той иска ти да правиш своя безграничен потенциал, за да можеш да прославиш Неговото име. И точно това е най-основното. Солио де Глория, слава само на Бога, понеже егото то е една илюзия, то не може да направи нищо без силата на Бога, без силата, мъдростта, истината на Бога.
Така че ние трябва да даваме само славата само на него, понеже той е отговорен за всичко под небето. Всеки, който е направил нещо с живота си и прави нещо с живота си, минава през тази фаза от живота си и тя е наречена самотната глава. Това е главата, в която не се вписваш с старите си приятели, но все още нямаш резултата, за да се впишеш в новата група от приятели. И ти правиш това нещо, учиш се, тренираш и се питаш, заслужава ли си? Какво правя с живота си? Защото нямаш знаци за успех. Но ако трябва да запомниш едно нещо, то е следното. Знака за успех са базиците и омразата, която получаваш по пътя. Аз като се развивах в нас преди години, сестра ми само базикаше, ти си бах ти скучния, само седиш в тази стая, само четеш нашите, какво правиш само в тази стая, само ме базикаха, поставяха под съмнение пътя ми и прочее и така нататък. И това е нормално, това е съвсем нормално, защото ти тръгваш по това приключение към планината и те хората от долината ще те питат, ако правиш, ти от ли си отиваш по планината, то е вечер, то е тъмно, там има хищници, там има диви животни, ти нормален ли си? Еми, не съм нормален, ама това е, защото искам ненормални резултати. Защото искам да стигна до върха на планината, искам да позная божеството, искам да позная кой съм аз, за какво е този свят. Така че, трябва да започна нещо, то е следното. Знака за успех са базиците и омразата, която получаваш по пътя. И това, което ти не можеш да направиш, е да сведеш глава и да се огънеш пред техните базици и тяхната омраза, връщайки се обратно в комфортната ти зона, защото там ти е топло и удобно, защото ти си бил там, вървял си по този път и знаеш докъде те води. И аз знам, че не това е мястото, на което искаш да се озовеш. Точно сега това е момента, в който Тринити от матрицата ти казва: ти, Нео, ти можеш да се върнеш обратно към стария си живот, но ти трябва да си спомниш точната причина, поради която си започнал да вървиш по този път в началото. Защо си почнал да вървиш по този път в началото? Трябва да имаш силно защо, за да можеш да стигнеш до края. Понеже ако нямаш силно защо, ако нямаш силни причини, ти още на петата стъпка ще искаш да се върнеш в комфортната си зона, защото там ти е удобно. Но както казахме, започнеш да се поставяш в гадни ситуации, в трудни ситуации, ти ще намериш самия себе си. И това е единственият начин да намериш самия себе си. Когато се затвориш в тази тъмна стая, когато се изправиш пред дракона на самотата и се опиташ да го превъзмогнеш, да видиш какво съкровище крие този дракон. И точно това е мястото, от което аз спечеля моето предимство. Дейвид Гомес беше казал: толкова е лесно да си велик в днешно време, приятелю, защото повечето хора са слаби. Повечето хора не искат да изминат допълнителната миля. Повечето хора не искат да намерят допълнителната екстра. Защо е гадно, нещастно? Защото е самотно. И аз се чувствах самотен също. И това ме нараняваше докато растях. Но сега аз процъфтявам в тези глупости. Процъфтявам в тази самота. Процъфтявам в това страдание. Това е единственият начин. Това е единственото място, на което искам да бъда. Но, както казахме, самотата е просто едно стъпало. Върха е просто част от пътя. Ти, като стигнеш този връх, трябва да се върнеш в общността, за да можеш да предадеш това, което си научил. За да можеш да споделиш това, което си научил, за да можеш да помогнеш на другите хора и те да преживеят също, което ти си преживял. И това е архетипа на бодисатва също, на просветленото същество, което се отказва да бъде Буда, отказва се да отиде в рая, за да може да помогне на хората, да бъде лодка от брега на страданието към брега на блаженството, от брега на болката към брега на щастието, от брега на притесненията, тревогите, хаоса, към брега на умиротворението, покоят, мирът, хармонията и редът. Така че той посвещава живота си точно да бъде като пътеводител, като знак, като водач на хората, които искат да стигнат до върха на планината. Това е бодисатва. И това е ролята на всички буди, всички будители, всички хора, които искат да посветят живота си в служба на Бога и в служба на хората, да познаят самите себе си и да реализират своя потенциал. Понеже, както казахме, ако повечето хора познаят кои са те, познаят, че са в едно с света и със своите себе подобни, понеже хората, като са отишли на Луната, какво са осъзнали, че искат да се върнат в своята майка Земя. Там не си българин, не си американец, ти просто искаш своята Земя, ти искаш своята планета, понеже планетата е една. Само че ума е поставил разграничения. Къде е границата между България и Турция? Няма такава граница, тя е в нашия ум. И ще дойде време, когато света ще бъде едно хронично цяло, ще има една държава, то даже няма да има държава, понеже ние ще бъдем божествени хора.
и ще бъдем в едно с всички заедно. И това време ще дойде шеста човешка раса, новата земя, новото небе. Това е процес и еволюция, но ние не трябва да зациклиме на едно място. Така че може да завършвам, понеже стана 1 час и 10 минути. Мога да завърша тая мъдрост. Колкото по-напреднал е един човек в своята еволюция, толкова по-скромно, уединен и уединено живее. Той се е самодостатъчен и няма нужда да краде енергия от другите хора. Той се зарежда директно от Вселената, Земята, небето, природата и от духа си. Когато реши, той отива сред хората не за да вземе, а за да даде. Той дава така, както никой друг. Дава себе си, своята светла и магична същност, любовта си, пълнотата си, тишината и мира в себе си. Ненапредналите същества от своя страна се събират на групи. Така се чувстват по-силни. Тях ги е страх да останат надълго са сами. Тях ги е страх да останат дълго са сами. Не могат, изпитват самота и ужас, защото принципно са извън себе си, извън същността си и ги е страх да навлязат в нея. Този страх е породен от това, че ще умрат. Да, в особен смисъл те наистина ще умрат. Тяхното его ще загуби властта си и ще се предаде на духа. Тоест ще умре символично. Но те ще се променят и ще намерят най-сетне себе си и ще се превърнат в напреднали същества за радост на себе си и на цялата Вселена. Така че пожелавам ви да поемете по този духовен път, да познаете духа вътре в себе си, да познаете истината вътре в себе си, за да се превърнете в напреднали същества, които да работят за идването на новото Божие царство тук на земята, понеже Умрам имаше една много яка мъдрост. Аз се бях подготвил. Момент, само толкова много неща се подготвих да ви кажа. Толкова много неща мога да ви казвам. Аз ви казвам, споделям, но има още много. Но просто поетапно се случва. Небето ще дойде да ви помага само ако сте дете. Вземете случая с учениците или посветените. Те не искат да станат господари на своя живот, подреждайки и организирайки го по-своему. Не желаят да прекъснат връзката си с Създателя. Искат да си останат деца, т.е. да се подчиняват на своите небесни родители, да ги следват и да изпълняват всичко според техните съвети. И понеже има такова отношение, небето се грижи за тях. То ги храни, бди над тях и ги закриля. Ето едно ново тълкование на думите на Исус. Ако не се обърнете и не бъдете като децата, няма да влезете в Царство небесно. Поради това, че са станали възрастни, хората се чувстват силни, свободни, повече не се нуждаят от небесния си отец, нито от божествената майка и прекъсват връзка с тях. Но от този момент нататък ги сполетяват всякакви всевъзможни нещастия, защото небето повече не се занимава с тях. Те са вече възрастни. Тук не става въпрос никога да не се превръщате във възрастни, а пораствайки да запазите едно детско отношение и поведение спрямо небето, да проявявате послушание и покорство, да бъдете изпълнени с любов. И когато небето види, че едно същество не го изоставя, то му изпраща своята помощ и светлина. До кога трябва да запазите това отношение и поведение на деца, ще попитате. До момента, в който станете толкова чисти и изпълнени с светлина, че Светия Дух да може да дойде и да се всели във вас. Именно когато Светия Дух се всели в човека, той може да се счита за наистина зрял човек. Само когато едно същество е приело Светия Дух в себе си, то става наистина зряло и тогава върви по пътя си и към светлината. Единствено тези възрастни се признават от небето за зрели хора. Другите са все още само своенравни деца. Човек не е осъден да остане дете завинаги, но докато не приеме в себе си светлината, Божия дух, който носи всички богатства, той трябва да запази едно отношение и поведение на дете, т.е. винаги да остава послушен, смирен и внимателен спрямо небето. Докато не бъдете признати от небето за зрели хора, трябва да се държите като смирени и послушни деца, за да можете да влезете в Царството Божие. И когато видите един човек съсипан и смазан от грижи, може да кажете: този тук преждевременно е станал възрастен, той е трябвало да остане дете. В такъв случай от сега нататък на всички вас, на всички нас, не ни е оставено нищо друго, освен да станем деца на небето. Защото чувствайки любовта на нашия отец и на нашата майка, тяхното присъствие, тяхната помощ, ние ще бъдем непрестанно подкрепани, закрилени, насърчавани, просвещавани и озарявани.
Докато всички онези, които четат себе си за вече достатъчно силни, за да могат да се позволят да прекъснат връзката си с небето, ще се чувстват нещастни и изоставени в студа и самотата. Така че, нека запазим това отношение на деца, да бъдем смирени, да бъдем невинни и небето, Бог ще дойде да ни помага и да ни избави от нашата трудност. Понеже Бог иска това за нас, Той иска да реализираме нашия висш потенциал. Но ние трябва да сме готови да излезем от селото, да излезем от долината и да поемем по пътя на духовното пробуждане и да знаем, че самотата е необходима част от пътя. Имаме един документ, Божията любов разрешава всичко. Изгледайте го, понеже там се говори за това, за развиване на това качество да бъдем устойчиви, несумими и да вървим по правилния път. Понеже вървейки по правилния път, всичко рано или късно ще дойде при нас. Понеже небето ще ни го изпрати. Понеже небето иска ние да бъдем съвършени и да изразяваме съвършенството на нашия Небесен Отец за Неговата слава и за Неговата небесно царство, да го заземим тук на земята. Благодаря ви, че ме слушахте. Цялата тази среща я направих сам пред себе си, но и ти си себе си и аз съм себе си. Надявам се да ти е било полезно, на мен ми беше полезно, зарадвах се, забавлявах се, надявам се и ти да се забавляваше. И пожелавам ти да водиш един прекрасен живот, да реализираш своя най-висш потенциал. Не се страхуй от самотата, дай му време, върви по правилния път и ще реализираш твоя най-висш потенциал. Може да се свържете с мен, ако искате, ако имате някакви допълнителни въпроси или нужда от насока, аз оставам тук и ви пожелавам един прекрасен слънчев ден и прекрасен живот, изпълнен с светлина, мир, покой, блаженство. Запазете отношението си на деца и небето ще бъде ваш закрилник. Чао, чао!